Мика е най-новият ни модел кухня и вече може да бъде разгледан на живо в шоурумите ни в София и Пловдив, а кухнята в това видео е в шоурума на партньорите ни в Слънчев бряг. При всеки модел се стремим да балансираме естетика и функционалност. Тук красотата на масива се допълва от устойчивостта на качествените материали, които влагаме във всички кухни. Фронтовите елементи са с тънка рамка от масив, вдъхновена от скандинавския или от японския дизайн и могат да бъдат в естествения цвят на дъба или боядисани с акрилна боя в колекцията цветове, която дизайнерите ни подбраха за модела. Всяка кухня диалог се изработва индивидуално за вашето пространство и с решения съобразени с начина, по който живеете. Добавете удобни механизми и място за съхранение според опита и нуждите си. Нашите проектанти ще ви помогнат всяко решение да бъде оптимално. Научете повече на kuchnedialog.com.